Ние спасяваме децата с увреждания. Какво всъщност им предлагаме? Ти избираш между себе си и детето си. Аз трябва отново да убеждавам някой, който е с диагноза чиновник, че тя е човек. Защо трябва да ме кара да направя избор дали да живея или да си остава детето? Помните Могилино, онзи български дом за деца с увреждания, който ни показа британската телевизия. Онзи затвор за души, изоставени да се лутат в свят, който не ги иска и сред хора, които не ги разбират. Деца, оставени на себе си, заключени в рождената си уродливост и в невъзможността да се изразят по нашия начин. Сещате се за мъчителните звуци на болката във всичките й форми и ритмичният тътен от удари на глави в плочките до леглата с метални решетки. Помните, че цяла България плака тогава и вероятно сега се сещате колко често става дума за така наречената деинституционализация. За ваденето на изоставените деца от домовете, за приемните семейства, за защитените жилища. Вероятно знаете, че тежко увредените деца умират малки. В медицинската им документация обикновено пише диагноза пневмония, а вродените им недъзи са алибито за бързите смърти на ненужните деца, хвърлени в домове. Но тази история не е за това. Днес ще ви покажа родителите на децата с увреждания, които са избрали да ги гледат, вместо да ги изхвърлят на държавата. Родители заложници на децата си, оставени да се борят със съдбата си както намерят за добре. Отдадени и пожертвани, защото са човеци. Човеци, които вярват, че техните несъвършени деца заслужават любов, както всички нас. Казва се Симеон, на 16 години, с ДЦП и симптоматична епилепсия. Стоява в ковиоз около 20 дена. Изписаха ни като клинично здрави, като съответно получих след известно време епикриза по почтата, че съм запозната с състоянието на детето си, че съм обучена да реагирам адекватно и започне на ходене по мъките. Как издържам? Това са 16 години, абсолютно едно и също ежедневие. Аз съм и майка, и физиотерапевт. Колкото повече расте, нещата се наслагват и ми става много по-трудно. Той се роди килограми 700 в 8 месец. Направи нужните килограми, някаква инфекция, вътреболнични антибиотици, на палатки кислородни. И аз отидох в болницата с него, нали, да си го гледам. И не изписаха клинично здрави, 2 килограма и половина. И аз се прибирам и вече си мисля, че си гледам детето. На 24 години бях тогава. Въобще детска стая, името, как ще се казва и така нататък. И изобщо чакаш нормално детенци, чакаш като с всички вълнения и такива неща, обаче в един момент града. Казаха ли ви тогава, че е дете с увреждане? Не ми казаха. Проходи на година и 4, проговори правилно. В смисъл, казваше си думите си. Мамо, той още има механична памет. В смисъл, не изостява. Всъщност ти си като в една тъмна стая, търсиш ключа да се светнеш. Натискаш някакво копче, но се оказва, че не е там мястото. Вие кога осъзнахте, че имате увредено дете, което никога няма да бъде като другите? Като беше на 4-5 години. Чудеса не стават. И разбираш, че иначе каквото и да направиш, това е положението. Роден е 1993 година. В началото на 8-я месец всичко уж беше нормално. До момента, в който на мен ме изписаха, него го оставиха, защото беше недоносен в родилния дом. И след 20 дена ми се обадиха, че е с херпес, с инфекция някаква. Ходене по мъките от 21 години. Нещо кошмарно просто.
Начало бяхме много ентусиазирани, защото беше много желано дете. Той на 2 годинки започна да прави пристъпи с загуба на съзнание и недостиг на кислород. И оттам нататък вече нещата се разбраха, че той няма да се оправи никога. Където сме ходили на лекар, обикновено всички лекари са ни казвали, че няма да живее повече от няколко месеца или година, година и половина. Ето, 21 години вече е жив. Не знам дали е за хубаво или за лошо, честно да ви кажа. Какво говориш, мамо? Какво казваш? На година и 2-3 месеца разбрахме, че няма да бъде дете като другите. Бяха диагностицирали като дете с церебрална пареза. Обясниха ни какво означава това. Никой не ме е увещавал да оставя някъде или пък да си я взема. Това беше съвсем осъзнато наше решение. И ние много се обичаме. Тя си е толкова свързана с нас. Ела, дай назад. Назад, назад. Лекичка, внимавай. Тук има камера, внимавай. Айде, ела тук на столчето. Айде, ела тук ще облегнеш гръбчето. Айде, ела тук ще облегнем гръбчето. Така. До 6 месец бяхме прекалено хепи. Бебето еде, спи, не плаче, кротко бебе, всичко 6. И после света се обърна. Застани хубаво, хвани се с двете ръце. Хайде, пускам. Хубаво, мамо, покажи как вървиш. Браво! По-бързо. Хоп. Гледай хубаво къде стъпваш, мамо. Ама как ги кривиш тези крака? Какво правиш сега? Гледай хубаво напред, де. Много добре, браво. Не така. Този крак изправи. Моля те, хвани се здравото. Хайде. Напред. Можеш. Продължаваме напред. Нали това е новата хитова реплика? Тренираме на бягащата пътека много често. Това е основното движение, да. Грешка. Опитай пак. Къде е буквата Е? Вярно. Ивайло е на 20 години. Той е роден недоносен в началото на 8-я месец и е с диагноза детска церебрална парализа. Винаги в началото има една борба за оцеляване, борба за живот. Тогава, майка, аз на 23 години нито бях чувала, нито бях виждала такива хора. И за мен казването на тази диагноза не ми говореше нищо. Вие защо не го оставихте? Това е едно чакано дете. Едно дете е заченато с любов. Не можех да си представя как това дете ще бъде в един дом, как ще живее там, как аз ще седна на масата вечер, ще ям хляб. И всъщност ще знам, че моето дете някъде страда. Моят живот е моето дете. Това е моята мисия. Аз съм си го приела за мисия. Аз не можех да си представя, че няма да успея в борбата с Ивайло. И си знаех, че той трябва да проходи, че трябва да лази. Това беше една изключително тежка битка 10 години, в която аз положих нечовешки усилия Ивайло да прави неща, които трябваше да прави. Ела насам, ела. Не може да ходи. Това ниво поддържа, от години го поддържаме. Хайде да легнем по корем, да разтегнем малко краката. Хайде, давай. Сега ще покажеш ли една лицева опора как правиш ти? Е така, раз, два. Давай, дишай. Така, правим раздвижване, защото... Това нещо е много голямо усилие. Да, това нещо е много голямо усилие, но е изключително полезно. Хайде да ставаме сега. Ставаме да покажем. Всъщност той много често стои в тази поза, защото това е противостоението пък на постоянното стоене седнал. И това ни е препоръчено от рехабилитатори, той да може да си опъва колената. Трябва да бъдат включени във всичко, което ние като вървим, той светва, угасва, задача му да нареди салфетките на масата, да преброи вилиците. Тоест всичко, в което може да се включи в ежедневието, е ежедневна гимнастика и са едни полезни умения за живота. Нашите деца не учат за образованието, те учат за живота. Те учат за живота и трупат тия мънички познания, които ние другите хора ги придобиваме между другото. Добре, ставаме, ще ти дам хлеб. И той сега е до тук. До тук, защото не може да се изправи. Просто няма как да се завърти. Аз му помагам и така вървим. Това да направим. Той е много голям човек. Той е голям човек. Го на колко си години? На колко години беше? Помниш ли? Ще кажем. На 20.
И така си ходим до туалетна. Не, че вкъщи не мога да сложа една количка. Просто той иначе стои само на количка. Пък така си се движим колкото можем. Бях много озлобена от факта, защо точно на мене. Малко с завист, се казва за другите хора. Ми е било, защо тяхните деца са добре, моето не. След това човек се примирява и започва да свиква и да живее по този начин. Започва да се радва на елементарни малки неща, да се радва на чуждите деца, докато в един момент се решаваш да имаш собствено и тогава разбираш, че няма по-голямо щастие от децата. Най-важното – отговорност. След като си стигнал до тук, трябва да го приемеш. Имаме второ дете, което е нормално. Мога да ви кажа, че ако не е дъщеря ми, особено точно в този момент, не знам дали щяхме да говорим. Честно ви казвам. Сега се радвам и на това малкото същество. Става ни много мъчно, когато че е върху батко си. Много иска да играе с него, пък той не е като нормалните деца. И непрекъснато те пита, защо моя батко не е така, защо не е като другите. Знаете ли от колко неща съм лишавала малката ми дъщеря, за да си позволя нещо за Симеон? Наистина го лишаваме от много неща, защото непрекъснато му казваме тихо, батко сега спи или е ядосан, тихо, иди там и то. Детето най-вероятно се травмира малкото. Обричаш едното за сметка на другото. Долу си играеха на площадката пред блок. Тя искаше да остане, но на Симеон му се спеше. В момента, в който извиках да й кажа, че батко иска да се прибираме, тя ми каза, че аз съм виновна, че батко е така и че не може да остане да я гледа както нейната приятелка. Все пак съм травмиран, защото като го види, като падне или изпадне в кризи, то не си казва детето, но някой път вика изхвърли батко, не го иска, защото не му обръщаме внимание, нали все пак, като иска и на него. Как се живее в такава перманентна депресия? С антидепресанти. Сериозно ви говоря. Има доста хора такива с такива деца. Вие как останахте заедно? Надявам се, че се обичаме, не знам. Щом сме толкова години. Във всеки едно семейство има и радости, и проблеми. Ние трудно се усмихвахме. Защото имах чувството, че ако се зарадваме на нещо, ще ни се случи отново нещо лошо. Непрекъснато преодолявахме и препятствия, и себе си. Ние не излизахме заедно никъде, където нормалните хора, мъж и жена, кафета, разходки, почивки, където могат да крепят брака си. Защото ти си постоянно травмиран от състоянието на детето си. Много рядко се намира кой да ти помогне. Това внесе, може би, малко повече морал в брака ни, уважение. За бащите това е един удар по егото, макар че аз само мога да съм благодарна за това, че с моя съпруг сме останали заедно, че сме семейство, че и той заобича в годините своя син. Понякога някои майки са чували и пък каква жена си едно нормално дете не мога да родиш. Вие от колко време живеете тук? Тук живеем 2 години, не? Да. Не го поставям на въпрос какво е детето. Той е дете. Аз съм си го приел, свикнал съм с него, обичам го като мое дете. Много рядко вече имаме гости, защото ако някой дойде, трябва да се съобразява с целия ритъм на Ивайло. Когато беше доста по-малък, правеше кризи, смисъл, плачеше, крещеше. Затова хората се поизолират в определени години вече. Отпадат. Разхождаме се една баба с една количка, с едно дете. Дойде да му пита, аз нямала ли съм къде да разхождам сина ми, защото нейното внуче се депресирало и се травмирало. Ми се е случило пък, например, че родителите, някоя майка се дърпа детето и я чувам как ела да минем на другия тротуар, защото да не се заразиш от това дете. И ти става ужасно болно, защото той де-факто не е заразен, нали? Просто нашето общество не е озряло. Имали ли сте момент, в който все пак някой да ви изненада? Не се сещам, честно казвам. Моята майка излъжа с него на разходка. Това беше пак един парадокс. Как падна тогава, преди много години. И тогава, като е паднала с него от количката, някой ни е помогнал. Един циганин човека да е жив и здрав и отишъл го е дигнал нея и детето. Всъщност ти първо не си даваш сметка
Но всъщност се оказва, че вземайки такова дете в България да го гледаш, ти избираш между себе си и детето си. Ставам заложник на детето си, да. Аз се го обичам, искам го да го гледам. Никога не ми е минавал мисълта да го оставя. Вече е на 16, пи тежки лекарства за епилепсия, които му се отразяват. Мислиш, че само да порасне, само да порасне. Няма такова нещо. Значи, колкото по-голям става още по-сложно. Определено смятам, че грижата за тези младежи, за възрастни хора трябва да бъде споделена между семейството и между обществото. Той ходи. Някога сме се чудили кое е по-лошо. Да ходи или да не ходи, защото пък като ходи, мога да направи 1000 прози, ако взема да прибягам до магазина и да се върна. Колкото повече расте, имат повече проблеми, а на нас не обръщат много по-малко внимание. Това е целият проблем. Затворници в собствения си живот. Не виждаме въобще как мога да излезе. Писва Оливия някой път и да Оливия така си тръгнете? Много пъти ми е писвало. Плачеш и продължаваш. Дете ти е. Аз съм говорила какви работи. Че не искам да съществувам. Че ще го вземаш, се хвърля през терасата с него и такива глупости, да. Това са глупости, но в един момент човек не издържа. И се чудиш кога най-после целият този ужас ще спре, наистина. И въпреки това пак мислиш за него първо, за нищо друго. Как да му помогнеш сам? То да не се мъчи, защото то ти е дете всъщност. Всъщност в един момент се чудите дали сте му направили добро с това, че го държите жив. Дали е добро или зло, нямам представа. Те са деца, които никога не порастват. Емоционално и психически остават завинаги деца. С една подробност – не проговарят, не стават умни и много ги боли. Физически растат, навършват 18 години и по закон стават пълнолетни граждани. По закон са личности, в реалността остават много трудни деца в тела на възрастни. Но по закон, от 18-та им година, единствен ангажимент за тях имат родителите им. А родителите им трябва да изберат дали да се заключат вкъщи и да умират бавно заедно. Или да изпратят детето си в дом за възрастни, където няма специфична грижа. Има една политика на мълчаливия отказ, на незабелязване.